Диагнозата невроендокринен тумор се поставя на 2 до 4 пациенти всяка година в БАЛ Света Марина във Варна. Болестта попада в категориите на редките, затова семейният лекар може да се сблъска веднъж за целия си професионален път с нея. На 10 ноември се отбелязва Световния ден за информираност за невроендокринните тумори. По този повод е интервюто ни с началника на клиниката по медицинска онкология, доцент доктор Димитър Калев. Много важна категория в медицината, която няма точна дефиниция, но общо се определя като такава болест, при която съществува по-малко от един пациент на 1500 население. Но сметнато към семейните лекари, под рядка болест се разбира тази, която семейният лекар ще се срещне поне само веднъж в своя живот. От това разбирате за каква рядкост става дума. И точно редките болести, и точно в лицето на невроендокринните тумори, се нуждаят от информираност. Информираност за кого? За две категории. От една страна за самите болни и пациенти, които трябва да имат някаква по-особена нагласа за самонаблюдение, за да могат да регистрират тази болест. И най-вече от лекарите, които при тази рядкост много рядко се сещат за нея. Или с други думи я пропускат. И така, невроендокринните тумори са рядка болест, която много често се пропуска и за това 10 ноември е обявен като ден за неговата информираност. Инак, като всички други онкологични болести, невроендокринните тумори са злокачествена болест. Те обаче имат тази удивителна способност да произхождат от една твърде обща, разлата, системна структура, която се намира във всички органи на организма. Започвайки от главния мозък, преминавайки през всички органи на гръдния кош, всички органи на коремната кухина, с други думи. Няма орган, който потенциално да не бъде заплашен от появата на невроендокринен тумор. Най-вероятно веднага възниква въпроса, а има ли установени причини? Като за почти всички злокачествени тумори, причината на съвременната наука е неизвестна. Най-вероятно веднага възниква въпроса, а има ли някаква превенция за тези тумори? Отговорът е категорично не от чисто научна гледна точка. Когато говорим за превенция, имаме предвид рискова популация от пациенти, при които е установен научно точно метода, с който те могат да бъдат изследвани за ранна диагностика. Класически пример е ракът на млечната жлеза, при която всяка жена на 30 години трябва да си прави ежегодно мамография. Мамографията открива ранните тумори на гърдата. При мъжете, така наречения простатоспецифичен антиген. Всеки мъж над 40 години или над 50 години трябва ежегодно да изследва простатоспецифичния си антиген, доказан маркер, който може да открие рано този рак. За невроендокринните тумори такъв научно доказан маркер не съществува, така че превенция или някаква друга профилактика, ако искате го наречете, не съществува в научен онкологичен аспект. Ако говорим за някаква специфика на протичането, при която може да бъде разпознат в началото, също такава не съществува, с малките изключения на 20% от невроендокринните тумори, които имат собствена продукция на хормони. Тези хормони дават два много специфични симптома. Внезапно пламване и изчервяване на кожата или немотивирани диарии. И така, ако трябва все пак да запомним с нещо клиниката, която евентуално може да ни насочи към ранна диагноза на невроендокринни тумори, то е
внезапното зачервяване на кожата и немотивираните или необясними с нищо диарии. Инак, както казах, невроендокринните тумори имат своя ход като всички злокачествени и тъкмо за това те обикновенно се бъркат с тях на първа диагноза. Но ако трябва да говорим вече за точна диагноза на невроендокринни тумори, две са ключовите етапи или ключовите звена, при които се спечелва или се губи битката с тях. Първото ниво, това е така наречената патологоанатомия, т.е. биопсията, при която специалиста-морфолог под микроскоп изследва тъканта и там той може да познае или да не познае, че става дума за невроендокринен тумор. Дори в напредналата американска медицина, дори при Стив Джобс, лидера на Apple, той в 2004, може да бъркам и пета, неговата диагноза беше рак на панкреаса, а се оказа невроендокринен тумор на панкреаса. Много различни тумори с различна прогноза и с различно лечение най-вече. Дори американците сбъркаха диагнозата. Така, морфологията и патологоанатомия е първия, който трябва да го разпознае. От само себе се разбира, че тук става дума за много квалифицирани специалисти и то с технологии, които са много специфични и не са на разположение във всички центрове, където се поставя такава морфологична диагноза. Второто ниво, на което се печели или губи битката с невроендокринните тумори, са образните изследвания. Невроендокринните тумори са скрити и тяхното разпространение може да бъде дешифрирано само чрез специфични методи на натрупване, подобни на известния ви PET скенер. Но тук трябва да бъде октриоскен или подаване на радиоактивни вещества, галий и индий. Нито октриоскена, нито Галия, нито Индия са достъпни и се внасят в българската медицина. С други думи, специфична, адекватна, образна диагностика на невроендокринните тумори за сега в България е невъзможна. Така че на практика само патолога, морфолога, т.е. гледащия биопсията под микроскоп, трябва да го разпознае и те са възловите специалисти, на които днеска се разчита. Ако задавате въпроси за вече лечебните възможности, те са две. При ранен тумор – хирургия, а при напреднал и метастазирал, както се казва, т.е. с разсейки, лекарствено лечение. Най-модерните лекарствени средства за невроендокринни тумори са достъпни за българските пациенти и се реимбурсират от Министерството на здравеопазването. Аз бих завършил така моето експозе с това. Невроендокринните тумори са рядка болест. В цял свят редките болести не се лекуват навсякъде. А всяка национална медицина влага определени интелектуални, финансови и апаратни ресурси в няколко териториални центъра. Специализирани центрове за дадена диагноза. За щастие, и това може би е най-доброто от моето експозе, има проект в България да се създадат два национални центрове за диагноза и лечение на невроендокринните тумори. Един в София и един в Университетската болница Света Марина, където в момента се намирате. Те ще бъдат центрове специализирани само за това. Те ще бъдат под методологичното ръководство на двата най-големи европейски центрове в болницата Шарите Берлин и в Университетската болница в Упсала, Швеция. И фактически те ще съсредоточват много малък, но много отбран състав от експерти по невроендокринни тумори с необходимия технологичен
ресурс. Това е бъдещето и това е надеждата, бих казал, за невроендокринните тумори и това е есенцията на 10 ноември, деня на световната информираност за невроендокринни тумори.